Председателят на Асоциацията да съхраним жената Йорданка Ненчева е гост в студиото. С нея ще говорим за дейността на Центъра за социална рехабилитация и интеграция на възрастни жени. Добро утро! Добро утро! Кажете ни повече за работата на Центъра за социална рехабилитация на възрастни жени. Ние сме част от големия проект на общината за социална Варна. И всъщност работата ни в този център е част от изпълнение на социалната програма на община Варна. За голяма радост има политическа воля и от 2008 година до сега тази социална програма се развива, предстои да се приеме новата. Нашия център обхваща 45 възрастни жени. Има специални изисквания, те трябва да имат увреждания, трябва да са жени с живеещи самотно, с ниски пенсии, с множествени допълнителни увреждания, хронични и така нататък. Направили сме така, че в пълна мяра да отговаряме на европейските изисквания. Ние сме проучили положителния опит. Отчитаме и националната специфика на българина, тъй като той има дом, той иска да си живее в този дом. Не всички почти няма желание да ходят в старчески домове. Тези, които вече са в безизходица, имат това намерение и желание. При нас идеята, която ние реализираме, е да се забави стареенето, да се води един достоен живот, един активен живот, въпреки възрастта и въпреки малкото пари, въпреки трудностите, въпреки кризата. Неотдавна имаше един международен форум в България, много интересен, по неврология. И там една от най-известните невроложки, академик професор Екатерина Титянова, казва, че извежда като основен проблем. Десоциализацията на хората в България след пенсиониране е основният проблем за високата смъртност и за ранното стареене. Ние пък точно правим алтернатива на това. И в нашия Център за социална рехабилитация и интеграция ние сме вързали в един механизъм на въздействие и мотивация за живот около 30 дейности. Това са здравна профилактика, имаме си медицински кабинет, лекар, рехабилитатор, които се грижат да диагностицират нуждите и индивидуалните на хората и съответно да приложим тези процедури, които са необходими. Така сме си дали дума да имаме и собствена медицинска техника, която да служи за тази рехабилитация и вече имаме ултразвук, имаме парафинови вани, имаме електролечение, апаратура, имаме еловергометър, имаме масажни възглавници и в този медицински кабинет два пъти в годината, два месеца се провежда активна рехабилитация. Също така ползваме басейна на Дом Младост и в определен ден и час те изпълняват съответни упражнения. Освен това, гимнастика на открито през лятото, така да се каже, закаляването на организма на възрастния човек, поддържане на мускулатурата, поддържане на динамиката на тялото, защото активното стареене, какво е? То се дефинира като баланс между интелекта и физиката. И при един добър стандарт на живот, което за нас българите не е много характерно, за съжаление, с тези ниски пенсии. Но онова, което човек може сам да организира с помощта на нас и на нашите експерт-специалисти, това е наистина борба за достоен живот и за активно стареене. Вие казахте обаче, че тези жени с увреждания, каква категория са уврежданията и могат ли спокойно да изпълняват тези задачи, които са поставени пред тях, които за мен са едно, изглежда, нали, едно наистина пълноценно прекарване на времето им, но не знам те как го приемат. Първо, интерес към този център има много висок. Второ, тези, които са приети при нас, след като минат 6 месеца,
ние правим първо една входяща оценка на потребностите, след това се следи всичко как тече процеса, как се променя човек. Промяната е видима, промяната е в очите им, в визията им. И когато изтече този период, нямаме случай някой да е пожелал да излезе сам. Затова, освен 45-те места, които са в центъра, в това училище за активен живот, ние имаме и една група от около 70 жени, самоорганизираща се група, така да се каже, бивши членове на центъра, които продължават активно да го посещават и да работят в него. Защото за тях арт-терапията, музикотерапията, театралното ателие, ателието по цветарство, това са 30 направления, нека да не ги изреждам всички, но тъй като имаме три бази и няма как 50-60 човека в едно и също време да бъдат винаги заедно, то не е необходимо. Те са събрани по интереси, по потребности. Примерно в 9 часа има рехабилитация, в 11 часа има музикотерапия. След обед в 2 часа отиват тези, които ще рисуват. Прекрасни възможности има човек и на практика се доказва истината, че когато с възрастта умират нервни клетки, то пък се събуждат нови центрове в мозъка за нови умения, за нови знания. Хора, които не са пипали четка, рисуват прекрасно и просто картините са неузнаваеми под ръководството на художника Тони Игнатов. При нас е Гамалов, акордеониста, който води музикотерапията. Имаме 12 експерт-специалисти, които дават сърце, душа и просто по такъв начин ги мотивират, че те забравят много от проблемите си. И болестите, които те носят със себе си, това са увреждания на опорно-двигателната система, след инфаркт, преди инфаркт, след инсулт, преди инсулт. Идеята е след пенсиониране, веднага този човек, който желая да живее активно, да намери своето място в един подобен център и да се отдаде мотивационно на тази активна работа, за да може той да, така, доминантите в мозъка му да бъдат позитивни, да има комуникация, да има своя среда, да се чувства пълноценно. Защото тези хора, те са дали страшно много на Варна, на обществото. И по отношението на обществото към тях се съди за хуманността на нашето общество и на нашата държава. И в много европейски държави ние знаем как живеят пенсионерите, какви комуни имат, какви общества имат, какви екскурзии им се предоставят, програми от културен характер, безплатни, стимулиращи. Цялото общество трябва да се отвори към възрастните хора, защото Европа е обявила 21 век, век на активното стареене, на достойния живот, на отношението към възрастните хора. И аз така много болея за това, че у нас като че ли възрастните хора са някъде изтласкани във ъгъла, извън динамиката на живота, те вече не са нужни. А не би трябвало да е така. Един човек, който има специалност и е работил активно, е допринасял, какво с неговото пенсиониране се случва? Той има разума, има опита, има интелекта и този човек може да бъде полезен на обществото. Те могат да бъдат доброволци с преподаване на частни уроци, те могат да бъдат икономисти, да помагат на училища, на детски градини. Те могат да бъдат полезни в семейства за отглеждане на деца с увреждания. И ние сега даваме възможност на тези наши жени просто да се чувстват полезни. Имаме контакти и с Дома за стари хора, с Дом Другарче, с Дом Надежда. Те имат много топли сърца. Имат чувството, че трябва да дадат. И така е устроен човека. Той иска да даде. Но всеки от тях има своята трагедия, своите проблеми, множествени диагнози. И затова тази стимулационна програма в центъра,
това, че нашите социални работници отдават сърце, те са се обрекли на тая кауза. И затова аз защитавам тезата, че неправителствените организации много активно работят във Варна и на тях може много да се разчита, защото там е каузата. Там нашите прозорци светят до късно вечерта и рано сутрин всичко се събужда и започва. Това е мотивация. Не става само с работно време от до и приключваме с това. Така е. Аз там можех да ви питам, само жени ли има в центъра, но вие казахте нашите жени, значи предполагам няма представители на силния пол. Ами нашата асоциация така е създадена преди 18 години да съхраним жената. Защото жената има едно себераздаване по-различно от мъжа. Като се почне от кухнята, като се мине през комуналните услуги в къщи, като се прибави професионалното отдаване, т.е. тя е, така да се каже, многократно натоварена. И за да се декомпенсира тази отдаденост, трябва и грижите към нея да бъдат дадени повече. Ние така сме стигнали до едно умозаключение, че жените не сме само половината от населението. Ние раждаме и другата половина и се грижим и за другата половина и за това трябва и за нас да се полагат грижи. И ние не сме отказали. На нашите мероприятия идват и мъже, идват приятели на тези дами, идват близки, синовете им, дъщерите им, внуците им. Те учат компютри, учат английски език. Става една интеграция, едно приливане, една връзка с всички поколения. И ние не напразно и с така за втора година вече провеждаме мост между поколенията, едно площадно мероприятие в градинката зад Медицинския университет. Тази година го направихме. Там демонстрирахме всичко, което те са създали. И екебани, и ушити произведения, необходими за бита. Също така картините, които са нарисували, онова, което са изплели, избродирали, онова, което са измислили, песни, танци, цял ден там беше един панаир на третата възраст. И гражданството, което дойде, просто видя, че има много красота в живота след 60 години. Зависи кой как ще го организира. Радвам се, че не секва ентусиазма, вие сте толкова позитивно заредена, не само вие, а съм сигурна и всички хора, които са част от този екип. Да кажем в края на нашия разговор, как могат да се свържат с вас хората, които искат да се присъединят, било то към самоорганизиращата се група или към постоянните членове на центъра? Ние сме отворена неправителствена организация. Ние не се само обслужваме, а напротив, ние работим с деца-сираци, работим с жени от бизнеса за подкрепа и за обществена гласност на техните успехи, защото не по-малък героизъм една жена да отвори фирма и да успее. Още повече, че тези дами, които правят първи стъпки или вече са напред, или устойчиво се развиват, те пък подават ръка на центъра за възрастни хора. С тях ходим в домовете за деца без родители. И всъщност се получава едно голямо отворено общество. Ние доскоро имахме офис на Цар Освободител 64. След това с помощта на общината получихме още един, макар и малък офис на Държавен 25 срещу Руско училище. А от месец март тази година сме наели на частно една разкошна зала, където сме открили галерия с произведенията на дамите. Те могат и да бъдат купувани, могат и да им се наслаждават на Иван Аксаков 57. И в месеца 4 пъти ние правим отворени програми с участието на нашите дами. Там се представя театъра на възрастните, там се представя концертната дейност на музикалната група, там се представят шаржовете, там демонстрират гимнастическите композиции и винаги имаме около 50-100 човека присъстващи. Така че просто приливат нещата между членове и гости. И имаме много приятели, много сподвижници, чувстваме се подкрепени и споделяме нашия опит. Били сме на много международни симпозиуми по неправителствените организации, където се събираме
И трябва да призная, че за наша гордост просто този опит на комплексно въздействие върху потенциала на личността на възрастния човек сме доста така високо оценени. Били сме и в Германия, били сме и в Лондон. Там се учим как финансово да лобираме за дейността си, защото бизнеса в България трябва да усети, че има и социална отговорност. Това са техни бивши служители, това са техни работници. Не би трябвало след пенсионирането фирмата да прекрати взаимоотношенията си с този човек. Има фирмени празници, нека да ги канят. Семействата също трябва да се обърнат с по-голямо лице към своите възрастни хора. Това са най-близките помощници. И възрастният човек има какво да даде и на детето, с невъзможността младия човек да разказва приказки, възрастният може да го направи. Ако има повече любов между нас и уважение, нещата ще се дойдат на мястото. Пътя е ясен. Това мисля, че важи не само за отношенията между по-възрастните и по-младите, а между всички нас като хора, като човешки единици, индивиди, част от един общ вид. Благодаря ви много за този разговор, госпожо Ненчева. Пожелавам да се справите с всички цели, които си набелязвате за общото благо. Благодаря ви за поканата, благодаря ви за това, че отразявате нашата дейност и за това, че имаме възможност да споделим какво се прави в нашия град. Ние имаме такава идея на пролет да направим един панаир на всички центрове и ако това се възприеме, няма да бъде излишно, за да види гражданството все пак какво се твори и за децата, и за възрастните, и за средното поколение, особено за хората с увреждане. Пожелавам ви успех. Благодаря.